Здравейте, аз съм Ива. И днес това ще бъде видеото в втория ми канал и ще може да видим по-скоро ще приемам всички мои видеа. Така че, да. Днес това ще бъде видеото, хвам в моята уста и ето го косът ми. Та-да! Давайте. Мисля, че добре му беше. Хубаво беше, а? Хубаво ли беше? Не иска да знаете какво беше. Ако искате вие да знаете какво беше усещането на Галин, направете го и вие и ми предете клепчето. Сега второто нещо. Те са 5 неща на брой. Да не е грозно. Приготвил съм сега едно много вкусно, което аз много го обичам. Знам дали. Айде. Гърбата моля. Чек малко си похапвам. Ще е много вкусно. После долу ще кажа какво е. Ще напиша. Чакай, какво? Кажи какво е. Нищо. Много е сладко, даже биш да си похапвам. Не знам да видя какво е. Няма да го какво е. Много лесно! Като ти го покажа. Аз ти покажа. Да не е сгодно. Абе, не мога. Дай ми чаша. Дай ми чаша, ако не е сгодно. Няма да гледаш. Не го. Само искам да те вижда толкова. Давай. Просто ти да подяде. Дай. Да, просто ти бяха. Сега какво е ред? Не, чакай 3 пъти. Аз не дадах само 3 пъти. Да не е грозно пак. този път ще бъде малко по-грозно, защото сега ще ги радувам. Айде, Фаръкс. Не да е грозно, бе, човек. Добре, айде, какво ще направите? А, майко. Много вкусно. Аз много го обичам. Това е някакъв вид салам. Салам. Няма да ми кажеш какъв салам.
Сам да не е грозно. Добре. Ще го... Айде, затваря очи. Какво е?